Националният съвет на Продължаваме промяната се събира на заседание днес. Знаете, че първата и втората политическа сила вече поставиха условия за евентуално бъдещо управление. ПП ще обсъждат именно реакциите на поставените от тях условия за санитарен кордон около Делян Пеевски и ДПС Ново начало и допустимите ходове по съставяне на редовно правителство. Възможно ли е да се постигне съгласие? Повече ще разберем сега от Милена Кирова. Здравей! Добър ден, продължаваме промяната. Трябва да обсъдят на първо място резултатите от предсрочните парламентарни избори на 27 октомври и след това техните последващи действия в 51-то Народно събрание, като например дали ще издигнат своя кандидатура за председател на парламента и коя да бъде тази кандидатура, знаете веднага след изборите. Продължаваме промяната. Демократична България поставиха своето основно условие, а именно да се изгради санитарен кордон около Делян Пеевски ДПС Ново начало. От Алианса за права и свободи заявиха, че подкрепят този санитарен кордон. От МЕЧ също дадоха заявка да го подкрепят, като дори настояват този кордон да се разшири и да обхване също и ГЕРБ СДС. А от Има такъв народ на свой ред са на мнение, че трябва да се изчистят мъртвите души от избирателните списъци. На този фон първата политическа сила ГЕРБ СДС настоява председателя на парламента да бъде именно от победителя на изборите. Буквално преди минути Николай Денков коментира пред нашите камери, като заяви, че няма как да работят с ГЕРБ, цитирам, опаковани заедно с Делян Пеевски. Вижте. Това, което казахме, е, че е важно съдържанието на декларацията. Първо, Пеевски да не бъде в вземането, в екипите, които вземат решения в това Народно събрание, да не бъде свързан по никакъв начин с решенията за правителство. Второ, антикорупционните закони, които са свързани с премахването на бухалките, какъвто е избора на членове на антикорупционната комисия, спиране на избора за главен прокурор с единствен кандидат Сарафов. Отиваме ли на избори? Вчера Бойко Борисов каза, за всички е ясно, че отиваме на избори и вече се държат като в кампания. Защо питате мене? Питайте Бойко Борисов. Те имат избор и този избор е да разкарат Пеевски от обкръжението си и да търсят съгласие мнозинство за управление. На този фон от продължаваме промяната. Демократична България подкрепиха заедно с БСП и Алианса за права и свободи искането на Има такъв народ за частично касиране на изборите, като Конституционния съд трябва да се произнесе до 2 месеца, а продължаваме промяната трябва да вземат изключително важни решения в рамките на днешния ден и разбира се резултата от тях в следващите ни емисии. От Националния съвет на продължаваме промяната Милена Кирова. Благодаря ти, Милена.